И така, значи, поръчах си ето това нещо. Вижте го какво е яко. Космонавт, астронавт, астронавт, върху Луната. Не е ли зверски як? Зверски як е. Вижте го как е седнал отгоре. Е, тук само трябва едно B да се напише на таковата или някъде тук на Луната, не знам, май по-скоро на него или тук на рамото може. Едно много деликатно B като биткоин, защото не е биткоин брандирано, но е доста, как да кажа, тематично е просто, тематично е. Само трябва с една чечица малко да се напише едно B биткоинско и готово. И вижте, тук има и в червен вариант, има и в такъв син вариант, има и в голден вариант. Аз съм си харесал най-много ето този това нещо. Най-забавното цялата тази история, че това нещо го видях от реклами там. Такова, още януари или февруари месец. И още по-забавната история е, че част от историята е, че го поръчах това нещо. А още по-забавната е, че пристигна. И сега искам да го покажа. Но преди да го покажа, пак забележете как изглежда. Имаме Луната. Тя тук има, нали, такова дупка, се вижда вътре. Космонавта е седнал горе и е така. Стои. И сме седнали на Луната. Просто е перфект. Много. Аз лично го чувствам като биткоин тематика, въпреки че реално няма никакъв биткоин лого по него. Не се шегувам, това, което ви показвам в момента е на 100% реално. Дойде. Чекайте на пълна камера. What the fuck? Това ще го изкарам, след малко ще го покажа. What the fuck? Дойде на парчета. С дупки по цялото. Отвънка е добре, но това, което станало е, е тук отгоре, е бил залепен космонавта, астронавта, там къвто е. Кръка му е щупен тук. Вижда се как липсва кръка. Тук ето е, де трябва да бъде залепен, се е щупил. Пак се седи тук и се подпира на лакът, но идеята не е да бъде ето тук горе. Някак си нещо е такова трябва да бъде. Но беше паднал вътре и буквално са играли футбол с кутията. Цялата кутия е смачкана и скивайте вътре за коста въпрос. What the fuck? Така че иска да си го сложа някъде зад мен да се вижда. Е така. И тук с такова, но какво да направя? Връзах се с компанията. Ще пратят ново, надявам само, пак ще го чакам 2 месеца,